И коста хора, аз съм Бексленти и днес ще правим Дрифтинг Супер. Това да започва, караха гол от нашите точно за 3 секунди. Хубав номер. И сега сме готови. Вип. Нямам се, малко съм. По-добре съм вчера. Добре. Подай. Не са лакоми, няма да вкараш. Еми аз му подавах на това. Спорът в някаква няма. Аре да вземете му топката. Сега. Ама те състезават за топката. Щом те не ми подават, аз няма да ги подавам. Да се оправят живота. Те пак ми взеха топката. Буквално аз взимам топката първи правя шпагат. Брекс казва, както искате да разберете. Брексите на шпагата е също. Аз буквално съм първи, той и той половин секунда по-късно натиска и ми взима топката. Те сега ще и... Еске, обаче имаме късмет. Точе вратаря не е така се ката. Точе вратаря не е така се ката. Еми... Вие като не подавате, не подавайте. Да няма нищо лошо. Как всеки да се лакоми. Ако сте 11 човека, със сигурност ще се лакомите. Ето. Ей. Комата за една тъпа топка. Ама подайте. Ей, първия удар. Тук що му... Ама... Охо, днеска верно става нещо с играта. Те влезаха по ментал. Техният вратар, верно... Аз съм свикнал да нямам късмет, но днеска, верно, тая игра толкова късмет не ми е давал никога. Толкова късмет съм нямал никога. Оф, пак обърках мисълта си. Че обичайно... Не можеш да вкараш, бе, човек, какво не разбираш? За 15-ти път. Значи днеска за... Обичайно като съм играл тая игра, това по някой път съм нямал късмет, да, но... Толкова... Днеска нямам толкова късмет. Аз си подам, те са лакомат. Ай сега на бас. Защо бе, човек? Браво! Това, че аз така не мога да го вкарам.
На мен вратаря ми... То вратаря просто става по-труден, като ме види мене. Че... Тяхна топка. Сега не го... А, да, той сега ще изрита. Видяхте ли вратаря колко е добър? Как? Това, че днеска не оцелих вратаря, той веднага скочи. Ама пичуе, на мен успя да ми взема топката така. Ето ме, ето ме. Ама те не искат да ми подадат. То няма как да се случи, тъй като не искат да ми подадат да се оправят живота. Значи... Толкова ли са тъпи? Те искат да вкарат гол, да, ама не искате да загубите. То ме се платил вип. Добре, извинявам се, повече няма да подам. На никой. Ако трябва да ми взема топката... Аре, подайте, бе! Тия, че са толкова тъпи, добре, ама. Какъв това вратар? Не. Подкупени са. Натиснах Q, ама добре, да кажем, че пак е подкупен. Не. Аз по-добре да се пенсионирам, то няма смисъл. Уня успяха да хванат за 2 секунди. Уня лесно можаха да вкарат голове, аз не мога да вкарам един гол. Браво! Опа, пише на български. На български. Браво, нашите. Това написах, ако се чуете. Да, той си платил вип. И вижте го, сега ще му взема топката. А ти... Та се оказал, няма смисъл за какво да играе. Той не иска да... Той играта не иска да ми помогне да играе. Той на мен не може да ми подадат. Те подадат на червените, а ушки ме от нашия отбор този вратар. Ето, видяхте ли го това от 14... Видяхте ли го това от 14 метра? Можа да ми вземе топката. Ама аз не можах да му я взема. Аз първи го на такова и той тогава натисна Q. Ай, подай. Охо, топката мина през мен, не можах да я взема. Това. Продължавам да имам по-малко късмет и това вече ме плаши. Ето ме! Браво! Той... Абе, добре. Айде, стойте. Чакай. Да ще на вратата. Като ня прави. Вижте го, това вратар не затруднява. Ама, те имат... Абе, карай. Чакай! Какво? Видяхте ли? Този подаде на оня.
Те ми правяха 15 фет. Добре. Щом вие? Няма се. Като 10 минутен матч бе почувай. Че му забраха такова да си ги изпукам. 26. Я? Само е тука. Францис. Карай! Манет! Ама, не мога да искаш за секунди, бе, приятели. Опа! Стана, бе. Мале, Диана, това вратаря не може да подаде. Първи гол. Честито. Продължават наш... Ама аз игра с други играчи, те видят ли има, че аз игра с тях. Те започват да подават на другите, да не играят. Когато видехте, оная си подава на не знам си кой. Аз ще взема топката. Да, надявам се да си нямате проблеми. Ко правиш, бе? Къде риташ? Жалко. Топката... Не би дал къде взема топката. Пеналти ли? Само ми кажете, че има късмет. То дишко май изигра. Сега какво пише? Стойте малко. Се оправя. В неподходящ момент не знам. Винаги докато снимам, някак си точно така ви звънят. Извинявам се, след малко ще ви вкарвам пият. Трябва да ви вкарвам пият. Не се фукай, не си по-добър от мене. Това, че чрез участника вие ми правите 5 в 1. Аз с колко? 7 в 1. Плюс вратарите. Ето ма, имаш ма. Арай, подай, бе. Ама, те продължават да се правят, че могат да вкарат център. Пак, абе, няма да се нервирам. Добре. Може да вкараш. Ама не да го... Да отидеш към вратаря да... Охо, то аз се изморям, то не може, то всички правят. Виж го то как стои. В реалния живот може да се сморите това зарад това. Нищо. Той няма шанс да вкара. Той е платен. Как не е платен, ама той...
Виждате ли го е то нашия приятел? Копре. Охо, оня врат. Вижте нашия вратар. Какъв гол допусне. Ето това вратар няма шанс. Такъв да допусне. Има много голям шанс. Ние нямаме никакъв шанс. Бърках се малко. Така. Точно нямаме никакъв шанс такъв гол да вкараме. Я бе. Ето ме. Ето ме бе, аре подай бе. Мале бас си халката. Как? Какво? Видяхте ли то от 15 метра? Интересно. Пак не му взех топката. Еми, верно, днеска имахме много добър късмет. Аз си го харесвам. Той сега ще избие към нашата врата. И ще се опита да... Няма шанс ние. Ну да. То направо вече няма смисъл. То тия са... То ние наши са пълна трагедия. То ние не можем да ги биеме. То ние... Те ми правят 7 в 1. Нямам думи. Остава днеска... Утре е сряда. Ето. Аз взех топката. Вие стойте на вратата, то вратаря ви е по-добър от нас. Нямаш ме. Ама... Майко, виждате ли техния вратар колко добре? Нашия подава. На тях. Не можеш да вземеш топката, той пак подава на тях. Как това не се води подаване? Това се води рикошет, ама... Сега една... Стига, той верно на мен ли подаде? Гол! 27. Или тук що май време 28. 10 на 20. 10 да. При малко сме били 20. Браво. От 20 мача сигурно 11 вина имаме. Какво? Охо, това ще да вкарам гол, Тезар, това. Да, подай. Пичове, не можете? Те не объркаха вратата. Добре, че не биха към наша, че той отдолу нашия вратар е златен. Имаш. Не... Забави се още малко. То къде ми скочи? То сега няма да им подаде. Нищо. Майко! Ще ми бит с 10 на 2 още малко, но ще има 15 секунди. Днеска се актуализирах Teams. Заради, може би, защото ще има обучение в Даскал. Даскалто ще свърши. Ама... Ето ме! Не подавай! Те дойдоха хора вече. Свърши. Еми така хора, мисля до днешния клип да приключваме.
Надявам се да ви е харесал. И ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, да ви включа камбанката, за да можете да получавате известие, като качвам нови клипове или други неща, както и да го харесате и да пишете в коментарите. Каквото и да е. Чао и до следващия път.